часа на закуска, 10:30 е. Днес съм си пила телефон цял сутрин, което е перфектно. И да, днес нямам да колко ще снимам, защото мисля да си почина от всичко. И ми е много яко без телефон. В момента е 5:20. Това ни е втората йога. Аз нищо не съм снимала днес. Как беше терапията? Аз след тази терапия защо не знам сега каква йога ще правим. Никой не знае къде се намира. Да, никой не знае къде се намира. Начало с мен, аз дойдох тук като преподаващ йога и се озовах на терапия. Много е яко. Да, много яко шифтване и превключване. Хора, трябва да се ходи на психолог. Трябва да се ходи на психолог. Електрита, измазващ. По хубав начин. Да, хубав. То по усмивките не личи, но беше много яко. Още сме на втория ден. Аз че сме тук. Много благодаря. Много благодарим. Донесоха ни етеричните масла. Сега Яна ще ни терапевтира и с етерични масла. Да затворим цикъла. Какво си изтеглих? Ароматач. Да, имам нужда от ароматен масаж. Гераниум? Не, от другите където се речем. Почнах да чета и да се интересувам и от психосоматиката. Виждате, върху себе си почти нищо не съм наредила, но върху хората ми се получава. Наистина, когато работиш нещо такова, много по-добре отдаваш навън, отколкото навътре. Всъщност, каквото и да работиш, нали се изреждам всичките, но да, има нещо такова. Ама има време. Така, започва ни втората групова терапия. Вчера беше скандално. Не мисля, че имаше човек, който да не се разплаква. Някои крещяха, някои... беше много силно. Това са много трансформиращи моменти, когато се вареш с 10 човека и всички се разкрият един пред друг. И така, сега има някакви неща, които трябва да пишем и да четем. Ще се опитам да хвана някакви моменти, разбира се, някак да споделя кадри от терапията, защото са първо конфиденциални, второ много висши неща. Но да, може просто безво да включа някои неща. Ще видим. Сега навън какво се случва. Оп. Така. И тук не сме били. Прекарваме си времето в другата част. В момента абсолютно всички си почиват. Хапни са. Сутринта йогата беше много релаксираща. Гонга го изпуснах, но всички казаха, че са много доволни. Та винаги е брутална. И така, сега следва да поревем. На това дърво снимахме в петък. План да се случи още в петък, но не се случи. Но сега ще ви разведам, където и аз даже не съм била. Толкова много нови неща има, които тогава ги нямаше. Построени и просто мястото се разширява постоянно. Да ще видим. До година може да има и повече места на ретрита, може и да няма. Сега бяхме 15-20 човека, доста се сближихме. Просто за... Имаме още един ден, сега е третия ден и
Това е такова експресно опознаване, като speed dating, само че нали, не е дейтинг. Но да, много е яко, много се свързахме всички един с друг. Брутална енергия. Разбира се, някак да снимаш такова нещо, ние толкова много просто сълзи, прегръдки. Абсолютно всяка една човешка емоция беше изпитана. Даже крещяхме в гората като пълни диваци. Супер освобождаващо и до година пак. И... Сипа. Не. Мале как ме боли вежето с черка, ме издърча с тази четка. Как сте вие? Ние сме добре, много сме доволни. Смятам, че направихме най-вкусната храна. Това се брутално. Сестра ми си взеха бус хладилен, защото им трябва. Вода е хладилна. Ние също си взехме. Преди вечеря, само че вечерята ще бъде вътре. Защото е студено. Все още нищо не е наредено, но ще бъде много красивичко тук до вечера. Както е всяка вечер. Трети ден сме тук, още не се разходили с гората. Къде? Аз не съм се разходила със себе си. Ние сме две. Ние сме две.